Интересен момент е периода преди сключване на самата сделка или периода на самото изструктуриране. Какво стои зад тези инструменти? В най-общия случай банките, големите банки са създали големи звена, така наречените structuring и originating department, които структурират подобни сделки. В най-общия случай се затварят чрез опции. В други случаи големи банки, говоря за наистина големи международни банки от рода на Deutsche Bank, JP Morgan и така нататък, използват своите баланс шити, които имат и така натрупани вече позиции по отношение на бизнеса и без да затварят подобни инструменти, ги затварят, самите те застават като страна, по този начин управлявайки си по-ефективно активите и пасивите. В България, поне за сега, в банките няма създадени специфични такива департаменти, управления или сектори, тъй като пазара е на една доста начална фаза от своето развитие. Интереса все още от страна на клиенти не е достигнал такава критична маса, която да оправдае създаването на такива специализирани структури и звена. И ние по-скоро действаме като така посредници, т.е. закупуваме тези инструменти готови, намираме, разбира се, най-добрата цена на международните пазари и ги предлагаме на клиентите. Интересното е, че поне при контакта с клиента се опитваме да вникнем в неговите нужди, от това, от което би му било най-полезно, да очертаеме това, от което той има нужда, да напаснем паричните потоци, след което така отправяме запитвания до няколко големи банки, които са лидери в тая търговия, за да ни предложат най-добрата цена и продаване на клиентите. Разбира се, има поле за изява и на българските банки в тази посока, което обаче бих могъл да кажа, че е лимитирано във времето до навлизането на България в еврозоната, което така според последни прогнози се очаква да се случи в рамките на 3 до 5 години. Т.е. в рамките на 3 до 5 години можем и ние тук нещо да предложим сами и да генерираме и да структурираме. Едното е по линия на управление на позициите евро-лев, без да коментирам, разбира се, валутния борд в момента, но има клиенти, които имат дисбаланси в баланс шита си по отношение на евро-лев, имат финансиране в евро, нормално от банково, имат вземания в лева, т.е. имат експозиция определена, която не биха искали да носят, биха искали да бъдат така хеджирани или поне неутрални. Тук българските банки, разбира се, могат да им предложат инструменти за управление на този риск. Има и други клиенти, които пък не се притесняват от това и биха искали да използват. В момента видяхте на предишните графики, че така на исторически най-високо ниво е диференциала между левовите и евровите лихви, което при един форвард в правилната посока означава, че човек, който е продал евра форвардно, би могъл да спечели от този диференциал. Има и такива клиенти. Тоест, това е едната ниша, която може да се използва в момента. Другата ниша е чисти левови продукти за управление на лихвен риск. Пазара е доста неразвит. Дори между банките са така рядко сделки, които позволяват суапирането на фиксирана срещу плаваща лихва в лева. Но аз мисля, че в следващите 1-2 години този пазар също ще се развие. За съжаление, пак е лимитиран от периода, в който ние ще влеземе в еврозоната и само по себе си тогава няма да има нужда от инструменти за управление на лихвен риск в лева. И последният аспект, който искам да засегна, е свързан с живота на сделката след нейното сключване, съвсем, без да навлизам в детайли, разбира се, относно счетоводните отразявания. Но, както ви казах, самата сделка, тя минимизира и неутрализира вече съществуващи рискове. Рискове, които съществуват в баланса на определена компания. Тя не ги създава, тя ги неутрализира. Тоест, клиента, закупувайки този инструмент, той не си въвлича повече неприятности или поема повече рискове. И затова е създадено и специално
счетоводно отразяване на подобни инструменти. Т.е. ако той няма такъв риск присъщ и закупи подобен инструмент, той ще има едно счетоводно отразяване, т.е. той ще има всеки ден или всеки месец, ще му се прави пазарна оценка на този инструмент. Тези инструменти, разбира се, са доста волатилни и съответно клиента ще реализира положителен и отрицателен финансов резултат. Съществувайки този риск обаче вече в неговия баланс, закупувайки този инструмент, счетоводните стандарти позволяват третирането на така наречения hedge accounting, т.е. ефекта, който ще бъде отразен в приходите и разходите на клиента, ще бъде близък до нула, защото двата съществуващия на баланс на риски закупения инструмент, тяхните ефекти ще се напаснат, ще се мачнат и отражението в P&L-а, в приходите и разходите, ще бъде минимизирано. Така, завършвайки, бих искал да кажа, че, нали, защото всички преди мен говорящи се спряха на финансовата криза, финансовата криза, съжаление, не се отразява благоприятно на този бизнес, но пък навежда вниманието на фирмите и предприятията в България и поставя по-остро акцента, нали, при това, те като си планират своите бъдещи парични потоци, върху това да се търсят подобни инструменти, за да се минимизират влиянията на външните финансови пазари върху бизнеса. Така че общо взето ние оставаме оптимисти, че и самите фирми, а и самия пазар ще тръгнат към едно по-масово използване на подобен род продукти. Благодаря ви за вниманието.